Искаме да ви покажем по какъв начин можете да използвате двете помагала. Нека да си представим, че четете посланието на Яков и стигнете до 1 глава 27 стих, където четем следното. Чисто и непорочно благочестие пред Бога и Отца, ето какво е. Да наглежда човек сирачетата и вдовиците в неволята им и да пази себе си неопетнен от света. Нека да си представим, че думата, която ви интересува, е благочестие. И си задаваме въпроса, какво точно означава гръцката дума, използвана на това място. Тогава отиваме в дословния превод, намираме същия този стих и започваме нашето изучаване. След прочета на нашият превод, който обикновено четем, избрали сме да кажем Яков 1 глава 27 стих, идваме в дословния превод, ето тук намираме текста и виждаме гръцкият текст, който води и дословен български, който следва последователността на гръцкия и тези номерца отгоре, които обвързват гръцката дума с речника. В нашия случай сме заинтересовани от израза чисто благочестие или истинско благочестие. В този случай това е набожност чиста и проверяваме номера 2, 3, 5, 6, който искаме да видим тази дума благочестие, набожност, нещо повече за нея и къде тя е използвана. И отиваме в речника. В речника откриваме думата, която ни интересува по стронг номера, който в случая е 2356. Гръцката дума е трескея, след което виждаме двата начина, по които думата може да бъде произнесена. Еразново произношение, византийско произношение. Значението на думата прочитам: външно религиозно поклонение и служение, което се състои предимно в спазване на обреди и ритуали, набожност, богопочитание, спазване на религиозни обреди и религия. В скоби са изброени всички места, на които тази дума се среща. Когато в края на речниковата статия има звездичка, това означава, че тази гръцка дума трескея е използвана само на тези места в Новия Завет. Ако искаме да направим по-задълбочено изучаване на думата, в края на речниковата статия, не на всички, но на много речникови статии, има изброени синоними, което означава, че когато четем нашия български текст и срещнем думата благочестие, не винаги гръцката дума, преведена като благочестие, е трескея. Така че ние можем да направим и това по-задълбочено проучване. Разбира се, в края на речника има и обратен речник, който е българско-гръцки речник и ние всъщност можем да потърсиме българската дума благочестие и да видим кои други думи са превеждани, кои други гръцки думи са превеждани като благочестие. Еусебея и Теусебея.